гледате всяка сутрин. Отново сме в студиото на сутрешния блок на канал 3. Аз съм Милена Янинска. Сега продължава темата с протеста на служителите за местата за лишаване от свобода. Моя гост ще ме поправи, Ивайло Григоров, който е служител в Централен Софийски затвор. Добро утро. Добро утро. Ще ме поправите, защото казвате, това не е протест. Не е протест, събрание на открито. Каква е разликата, да кажем? Разликата е в това, че ще се съберем днес в обедната почивка, служители на затвора София, арестите в София и ще от главна дирекция, изпълнение наказания служители от главна дирекция и ще обсъдим заедно всички готвените промени в местата за лишаване от свобода, именно съкращенията в последния си вид, в който излязоха. Преди да заговорим за въпросните съкращения, нека кажем за нашите зрители, че това не е протест, защото вие нямате право да протестирате. Не, ние имаме право на символични протестни действия, но в никакъв случай не го наричаме протест, тъй като още имаме някаква надежда и погледите са ни отправени към Министерство на правосъдието, на което разчитаме и се надяваме, че все пък ще бъде преразгледан последния вариант на тези съкращения и ще бъде върнат към предишния вид, който беше доста по-разумен и уравновесен. Какъв е последния вариант? Последния вариант, искам да обясна нашето виждане по въпроса, е направен от бюро, механично, без абсолютно никаква преценка на последиците, до които би довело едно подобно съкращение. Единственият мотив е само единствено финансово в тези готвени съкращения, без да е направен ясен анализ на това каква потребност има всяко едно поделение от надзорно-охранителен състав, администрация, и всякакви служители. Изобщо никъде не е минато по места. Това беше едно от желанията на служителите. Да, никой няма нищо против да се направи промяна, реорганизация на работата. Кой изготвил този нов вариант? Не съм сигурен кой е идеолога на този нов вариант, но определено според мен не е човек, който разбира от затворно дело. Да бъдат направени такива комисии, да се мине по места, да бъде преценена нуждата от служители във всяко едно поделение конкретно. И когато се прецени, че да, наистина има излишни служители, нека има съкращение. Но когато хора не достигат и ние алармираме от години за това нещо, да се правят съкращения, меко казано, нереално. Говорим за администрация, да. Като администрацията в България е мръсна дума. Администрацията в затворите е между 300 и 400 човека, лица работещи на трудово-правни отношения. Която администрация обслужва лишените от свобода, така. Съдилищата, които има дела за лишените от свобода там, обслужва служителите в тези затвори и изобщо обслужва цялото функциониране на тези места за лишаване от свобода. В същото време тази администрация работи на едни компютри на по 10 години, дошли от дарения, незнайно на колко обща възраст, които могат да бъдат ползвани само единствено за пишещи машини, без никакъв софтуер, без никакъв изобщо в условия, близки до тези на служителите, които работят на терен вътре надзиратели. И да искаме да съкращаваме тази администрация, която през последните 10 години, през две съкращения преминава, малко несериозно. Каква част от администрацията се планира да бъде съкратена, чисто като бройка? Като бройка около 100 няколко човека заети, ако не се лъжа. Това много ли е? Как ще се отрази тази цифра? И за един затвор, където не достигат служители, да. И един човек е много. А в първия вариант какво беше планирано? Вие казвате, първия вариант той е бил бяха планирани свободни щатни бройки плюс малка част служители. Пак не е добър вариант. Да, вие тогава отново бяхте недоволни. При положение, че има нужда от хора, да бъдат назначени хора, все пак това е сектор сигурност и не може финансовия мотив да е водещ при вземането на подобни решения, поне според нас. Но в момента, сегашния си вид съкращението, би довело до тотално саботиране на работата на системата. Какво ще се случи с системата, ако наистина, вие ми казахте, 336 бройки са предвидени за съкращение, 336 щата и 118 незаети? Вижте, това би довело до ненормално функциониране на местата за лишаване от свобода. До срив в работата. Какво ще рече това? Говориме, в тези щатни бройки има медицински персонал, има тилово обслужване на местата за лишаване от свобода, ако мога така го нарека, да. Тилово обслужване. А при липсата на тези хора, функциите им ще трябва да бъдат изпълнявани. Без значение от това има ли ги или ги няма тия щатове. Тези длъжности. Да. Тия функции ще бъдат изпълнявани от надзорно-охранителния състав.
отново ще бъде натоварен и надзорно-охранителния състав. И вместо ние да работим към увеличаване на надзорно-охранителния състав и изобщо към увеличаване на персонала в местата за лишаване от свобода, с цел подобряване на обслужването на тези места и повишаване на сигурността на гражданите и на лишените от свобода, ние работим към нещо, към сриване на тази система. А медицинския персонал, кой ще го замести? Това не мога да ви кажа. Вижте какво, това ще се реши най-вероятно с извеждания до външни болнични заведения, да, които извеждания изискват ресурс от служители, транспорт и финансови разходи за министерството. Конкретно какви са исканията ви и които ще обсъждате днес съответно и към кои институции ги насочвате? Исканията ни, основните ни искания, да, от началото на годината още на всички служители в местата за лишаване от свобода и изобщо в двете главни дирекции, са свързани с това финансовото министерство да погледне сериозно на сектор сигурност, да преразгледа бюджета на Министерство на правосъдието и да отпусне необходимите средства за финансиране на министерството. Защото това е несериозно при положение, че липсват хора да се търсят съкращения. Съвсем ли исканията ви са насочени към финансовия министър и абсолютно никакви претенции ли нямате към правосъдния? На този етап към правосъдния министър не можем да имаме претенции, тъй като в момента, даже в момента продължава диалог. Кажете ни в този диалог какво излиза, каква обратна връзка получавате, има ли някакви обещания? Той ли прехвърли отговорността към финансовия министър? Кажете ни за какво става въпрос. От страна на Министерство на правосъдието, от екипа на министъра на правосъдието, до момента срещаме пълно разбиране и имаме абсолютно много качествен диалог, ако мога да го нарека това. Проблем с Министерство на правосъдието няма. Тоест, той е съгласен с вашите искания, той би искал. Проблемът е чисто финансово. Да. Не виждам човек, който може да мисли разумно, който да не се съгласи с нашите мотиви. В крайна сметка ние защитаваме интереса на държавата от самата държава. Тези бройки за съкращение от финансовото министерство ли произлизат като решение, като план? Значи тези бройки за съкращение, казвам ви, не знам кой е диалога на... Кой е автора на тази автора идея, на последния, да, вариант на тези съкращения. Не мога да ви кажа откъде произлизат, тъй като нямам подобна информация. Но определено, пак ви казвам, не са правени от човек, който е наясно с работата на местата за лишаване от свобода. Просто бройките са несериозни и при едно реализиране на подобно съкращение би довело до невероятни сътресения в местата за лишаване от свобода. Имаше две обещания, направени към вас. Първото беше, че няма да се посяга по време на съкращенията на надзиратели, социални работници и психолози. Второто обещание беше, че в случай на съкратен човек, съответно ще получи друго работно място, т.е. ще бъде преназначен. Вие обаче се съмнявате в изпълнението на тези обещания. Каква е причината за това? Значи, по първия ви въпрос, има заложени 30 щатни бройки надзирателски, има заложени бройки психолози. Свободни, без значение свободни. Те няма как да са заети при положение, че от една година в главна дирекция изпълнение на наказанията няма конкурси. Каква хора е умират, напускат и се пенсионират през това време. И никой не ги замества. Като няма конкурси, кой да ги замести? Каква е причината според вас да няма конкурси, да няма запълване на тези бройки? Има ли нужда от тях? Не мога да ви кажа каква е причината. Може би финансово. Да кажем отново на един надзирател колко затворници се полагат. В зависимост от поделението, в което служи, натовареността на затвора, между 80 и може би 180. 180, не, но 160. Служителите на МВР искат оставки. Вие ще поискате ли нечия оставка? На този етап не. Ако не бъдат изпълнени исканията ви? Ако това нещо влезне в този вид, те оставките сами ще си дойдат. Как разчитате да бъдете чути? В смисъл, какво ще направите, за да... Разчитаме българското общество да обърне внимание на проблема, тъй като касае директно българското общество и българските граждани. Сигурността на затворите в страната касаят абсолютно всички. Нека кажем тогава за хората, тъй като вие разчитате на вниманието на обществото, нека кажем доколко е трудна работата и на социалните работници, и на надзирателите. Преди малко споменахте колко лишени от свобода се падат на един надзирател, доколко е сложно отговорна тази работа и какво ще стане, ако съответно бъдат наистина намалени тези бройки, както е планирано. Вижте, не искам да сравнявам работата в местата за лишаване от свобода с никоя друга професия. Всяка професия си има своя специфика, всяка професия си има трудности. В същото време работата в местата за лишаване от свобода е еднакво натоварена за всички служители в тези места. Ако някъде в дадено поделение, примерно, има един човек, който е в повече и не върши адекватно своите служебни задължения, има 20 поделения, в които не достигат хора. Така че
натовареността е еднаква за всички служители в затворите. Ние, там е един механизъм, който когато извадиш един човек от него, ти спъваш работата на всички останали, защото всичко е взаимно свързано като изпълнение на наказанието лишаване от свобода, взаимно свързано като тръгнете от психолози, медицински персонал, администрация, служители, надзиратели. Един човек, ако липсва от това звено, работата почва за куца. А преназначаването лишение ли, решение ли е в такъв случай? Ще бъдат преназначени? Това е голям въпрос също. Аз задавам въпроса, не знам на кой да го задам. Като какви ще бъдат преназначени тези служители? И в крайна сметка, когато гоним съкращение, като го преназначите този човек, какво печелите от съкращението? Доколко сте безкомпромисни в исканията си, с какво може да направите компромис в името на едно общо разбирателство и продължаване на работата? Не става въпрос за безкомпромисност. То ножа вече е в кокала. В крайна сметка вече няма какво се губи. Тя системата умира. Да. Казахте, че уръженици ще бъдат съкратени. Това до какво ще доведе? Вижте какво, под някаква форма ще има човек, който да обгрижва и да отговаря за въоръжението на затворите. Дали ще се казва уръженик или ще се казва готвач, пак това оръжие е неверно да отиде на вторични суровини, така че пак ще натвари надзорно-охранителния състав. Както и пощалон и там всякакви други служители, които са в затворите, това пак ще отиде в надзорно-охранителния състав и ще натвари работата на надзирателите. Имаме зрител на телефона. Добро утро. Добро утро. Да. Значи, човека, който е до вас, е много прав, само че не иска да каже цялата истина. Цялата истина е, че всичко това, което се прави като съкращение, е в интерес на българската, така наречена правосъдна система. Защо? Защото всички икономии, които се правят от отдел затвори, отиват след това като бонуси за съд и прокуратура. Знаете много добре, че по-миналата година 24 милиона и половина бяха раздадени бонуси на съдии, прокурори и така нататък. Тук пак опираме до финал. Вие откъде знаете това обаче? Бихте ли ни се представили? Работил съм доста години и знам какво се получава. В системата, в правосъдната финансови... система ли сте работил? Да, разбира се. Петър Киров се казвам, няма значение, то са минаха години. Да, аз просто искам да знам информацията, доколко е от първа ръка, която давате и наблюденията ви. Освен на това, има възможност самите затворници, които са в затворите, да работят, да изкарват и допълнително да се изваждат пари, за да може да се финансират отдел затвори. Това нещо обаче определено не се прави. По какъв начин? Има много работа в България. Има начини. Както е било преди години, да не казвам в началото на 90-те години, тогава всички, повечето, една голяма част от затворниците работеха по обекти си и взимаха парите. Прекъсна връзката. Отново стана въпрос за пари, само че пак опираме до Правосъдното министерство. Как ще коментирате думите и наблюденията на нашия... Не мога да коментирам. Пак става въпрос за противопоставяне. Кой какви бонуси си е раздавал, аз не мога да го коментирам и не е. Има ли лична изгода тук в цялата тази работа? В смисъл някой ще спечели ли от съкращаването на тези бройки в Правосъдното министерство преразпределение на бонуси? Това едва ли. Едва ли. Това аз ви казвам. Подобно съкращение е пагубно за системата. Нека да обобщим факти. Да. Имаме най-мизерните условия в цяла Европа, като затвори. Имаме едни от най-пренаселените затвори. За това държавата ни е съдена и плаща всъщност и ще плаща много големи. В същото време имаме препоръки от Европейската комисия против изтезанията за увеличаване на персонала в местата за лишаване от свобода с цел подобряване на обслужването на тези места за лишаване от свобода. Само една скоба да отворя тук, ако ми позволите, преди да продължите, парите, които ние ще плащаме като глоби заради условията в българските затвори, ако бъдат инвестирани всъщност за подобряване на условията и за персонала, от който имате нужда, няма ли някакси да се изравнят неща? Ще спестиме следващите глоби. Сега, казваме, имаме най-лошите условия, материални, в местата за лишаване от свобода. Имаме най-малък брой служители, може би единствено Гърция ни превъзхожда по малък брой служители в места за лишаване от свобода. Имаме най-ниско платените служители, имаме най-лошо техническо обезпечаване, имаме най-тежките условия на труд в затвори в цяла Европа. В същото време ние правиме с цел подобряване на тези условия съкращения. Да. Искам да задам
от вашия ефир въпрос на Министерство на правосъдието. Изобщо, на който прецени, че може да отговори на този въпрос. Би ли довело това съкращение в този си вид до подобряване на условията и качеството на работа в местата за лишаване от свобода? И ако не би довело до подобно подобрение и би понижило сигурността в местата за лишаване от свобода, кой ще понесе отговорността? Защото тя може да бъде и наказателна в един момент. Да. Освен събранието на открито, ако не бъдете чути, други действия предприемате ли? Нека да мине събранието на открито. Добре. Нека да финализира Министерството, да видим как ще приключи в крайна сметка въпросът тези съкращения. Оттам нататък на нас други варианти, освен протести, ефективни нямаме право, но освен протестни действия в разрешените от закона форми, други варианти не ни остават. Разчитате да бъдете чути? Да, и на разум. Успех ви пожелавам. Благодаря ви. Уважаеми зрители, толкова по темата за сега. Канал 3 ще продължи да следи всичко, което ще се случва днес.